Какво е мнението ви по отношение на новите разпоредби в Закона за дипломатическата служба, Станислав? Бихте ли назначили, където бихте имали правомощия, хора свързани с държавна сигурност? Не, не бих. Аз ви казах, че и в моя инициативен комитет помолих всеки да попълни декларация. Освен проевропейската ориентация на вашата политика, кои региони и държави са приоритетни за вас? Любомир Христов е икономист и най-вероятно гледа и на изток като перспектива за България. Кои дипломатически, след това е прекъснато. Аз смятам, че ние трябва да се възползваме от всички развиващи се икономики. Ако не обичаш хората, не се занимавай с публична работа. Не ти е там мястото. Прави нещо друго. Ако искаш да бъдеш богат, ако предпочиташ парите или чувството за сила, има други места, на които можеш да направиш това. Да бъдеш един достоен бизнесмен или да имаш власт. Кой какво мисли? Кой какво мисли? Какви въпроси се интересува най-вече? Всеки човек, независимо дали в случая се споменаха и се наблегна на проблемите на неправителствените организации, въобще не могат да си помислят да развиват някаква дейност. Защо? Защото трябва да има бюрокрация. Всеки избор е избор на хората. Значи не можеш да се сърдиш и да кажеш, това правителство не е мое, защото не съм гласувал за него. Това е правителството на България. Това е положението. Или този президент, като това е народно събрание, аз за тях не съм гласувал. Пожелавам успех на госпожа Кунева. По принцип, много сме доволни от това, че се организира подобна среща и че един кандидат за президент се сеща за гражданския сектор, който определено има нужда от едно рамо и от някаква по-смислена държавна политика в тази посока. Радваме се, че тя има поглед и то много ясен върху тази проблематика. Радваме се, че срещата определено не е формална и мога само да й пожелая успех. Като млад човек се надявам все повече млади хора да остават във Видин, не толкова голяма част от тях да го напускат и все по-голяма част да се образоват, и то хубаво образование, което да допринася за развитието на региона и на страната като цяло. Искам по-добро бъдеще за детето си. По това, което показа в Европа и което показва и сега, смятам, че е по-добра. Ще бъде и от сегашния президент, и от тези, които така излизат наяве. Тая държава и трябват интелигентни хора с европейско излъчване. Нали? Така беше стремежа последните години всички да бъдем европейци. Така ми се струва, че тя го заслужава.